В едно далечно кралство живеел един много мъдър крал, който имал една единствена дъщеря на име Елиза. Кралят искал да осигури най-доброто образование на дъщеря си. Така тя преминала през много обучения при видни майстори, усвоила много знания и умения и въпреки всичко кралят се притеснявал, че не е придобила най-важните умения в живота и решил да направи един необичайен експеримент. Един ден, докато принцесата се разхождала в градината и се занимавала с цветята, кралят я попитал: „Дъще, сподели ми кои са най-важните неща, които научи от своите учители през тези години?“ Тя се позамислила и казала: „Изучих историята, математиката, географията и много други занаяти и науки. И всъщност трябва да прилагам тези принципи и да слушам моите преподаватели.“ Кралят се замислил и осъзнал, че наред с всички тези важни знания, които тя придобила в училище, не е успяла да усвои едни от най-важните умения в живота, а то е да вярва в себе си, да следва мечтите си и да прави нещата, които тя обича. Ако ти си от тези родители, които искат да помогнат на децата си да намерят своя скрит потенциал, да го развият, кликни на линка и получи безплатно книгата „Деца предприемачи“ и се включи в нашата общност.